Госпожа Аврамова. Поблизо, поблизо. Намираме се на едно активно свачище, което се намира до село Мламолово. Това е община Бобов дол. Тук трябва да стартират дейности по изграждане на контролно-измервателна система, което е част от един голям проект на Министерството на регионалното развитие и благоустройството. До мен е собственикът и ръководител на фирмата, която има ангажимента да монтира контролно-измервателната система. Свачището е активно, около 60 декара, като е регистрирано 2005 година, било е 6 декара, вече е 60. Тук по националният план имаме ангажимент като превантивна дейност да изградим тази система. След малко професор Стойнев ще ви разкаже по-подробно за реперите, за съоръженията, които ще бъдат монтирани. От миналата година, 2020, Министерството изпълнява един голям проект, в който са включени 26 броя свачища, на които ще бъдат изградени такива контролно-измервателни системи. С тях ние ще следим динамичните процеси в свачището, така че да имаме възможност превантивно да реагираме и да предприемем действия там, където е необходим. Проектът е на стойност 2,5 милиона. Тези 26 броя свлачища, които сега ще оборудваме с контролно-измервателни системи, ще направят общата бройка 251. Към момента има такива контролни системи, които работят. Колегите от геозащита са тук. Те проверяват всички изградени до момента. Като свлачищата в България, знаете, че тук геодинамичните процеси са доста активни и общия брой на свлачищата е 2178. Срутишните процеси, които се появиха в последните дни с преовлажняване на скални масиви, ни донесоха много проблеми по републиканската пътна мрежа. Вие също сте били свидетели на последното, което се появи в Искърското дефиле. Хиляди тонове скална маса бяха извозени. Днес пътя беше отворен за движение, като премиера днес на Министерски съвет нареди, и ние ще работим активно в тази посока, да търсим начини за тези превантивни мерки, които изграждаме за свлачищните процеси, за свлачищата, да търсим начин да имаме такива мерки и за срутищата. Има вероятност да се изпълни такъв проект, в скоро време да предприемем действия по неговото изпълнение и да търсим там, където е приложимо, начини да слагаме датчици и да следим този процес. Това, което сме предприели до момента, вчера в Агенция пътна инфраструктура беше направена една голяма среща с представители на научната общност, Българска академия на науките, Университета за архитектура, строителство и геодезия, Минно-геоложкия университет, Висшето транспортно училище. Там са взети решения научната общност да подпомогне процеса, като се изгради такава методика за оценка на риск. Тоест всички, които имат ангажимент с заповед на председателя на Агенция инфраструктура, да правят обходи и да следят скалните масиви по републиканската пътна, до републиканската пътна мрежа. Това са областните пътни управления, фирмите за текущ ремонт и поддържане ще имат изработени карти, които те ще попълват, а в същото време ние ще разчитаме на учените в тази сфера да оценяват данните от тези карти и по цветна скала да оценяват риска, т.е. там, където има червено вече в скалата, да дадат сигнал и ние да предприемем тези превантивни мерки. Ще работим по това, което нареди и премиера. Ще търсим също съдействие на учените в тази сфера, така че където е приложимо да бъдат монтирани датчици, които да дават информация за
че срутищата са по-трудни за контролиране. Там срутването става внезапно. Трудно може да бъде предвидено, но тази превантивна дейност, която ще извършваме и която ще търсим и други методи за осигуряване на превенция, ще работим усилено в следващите дни и месеци. Малко повече информация относно това какво монтираме, какво представлява една контролна измервателна система и какво ще монтираме конкретно на това свлачище, професор Стойнев. Може ли да минете до нея, господин Стойнев, да не се блъскате? Хайде камо. В този случай свлачището при село Младолово е едно от най-голямите свлачища в Югозападна България. В основа на приоритизацията, която беше направена, то беше включено в проекта, който каза министър Аврамова, за изграждане на контролно-измервателни системи, за да се следи геодинамичното състояние на свлачището. За целта, въз основа на заданието, което беше направено от Министерство на регионалното развитие, беше проектирана контролно-измервателна система, която контролно-измервателна система да може да покрие целия свлачищен циркус и която има за цел да проследи два параметъра, тъй като те са основни за възникването на свлачищния процес. Първият параметър, това са подземните води. За тази цел предвиждаме да бъдат изградени в цялото тяло на свлачището 10 броя пиезометъра в различни точки на свлачищното тяло. Ето тук има детайли, това са пиезометрични тръби, които вие може да видите, които ние ще поставим, след което периодично ще се извършват наблюдения на измененията на водните нива. Втори елемент от контролно-измерителната система, това са инклинометрите. Това е един изключително съвременен метод за оценка на динамиката на свлачищните процеси в дълбочина. Много често поради сложните геоложки условия ние не знаем на каква дълбочина се намира хлъзгателната повърхина, по която се придвижват земните маси. Поради това се слагат тези инклинометри. Това са специални тръби, които се монтират. Ето тук на това място, всъщност ние ще монтираме такава инклинометрична тръба, която ще проследява периодично, първоначално на 6 месеца, след това в зависимост от динамиката на процеса, може и по-често или по-рядко, ние ще проследяваме в коя зона тази тръба е претърпяла някаква деформация, в резултат на което ще направим една калибровка на резултатите от инженерно-геоложкото проучване, защото успоредно с изграждането на контролното измерителната система, ние предвиждаме тук да бъде направено инженерно-геоложко проучване, да се установи съвременната геометрия на свлачището, дълбочината на хлъзгателната повърхнина, да се направи анализ на устойчивостта или така наречените стабилитетни изчисления, които резултати в крайна сметка трябва да бъдат като завършек, да бъде направен анализ на това съвременно геодинамично състояние и да бъдат предложени вариантни решения за неговото укрепване. В зависимост от динамиката на тези процеси, които се установяват в контролно-измерителната система. Разбира се, пропуснах да кажа третия елемент на контролно-измерителната система, който е много важен. Това са така наречените повърхностни геодезични репери. Тук предвиждаме да сложим 24 контролни такива репери в свлачищното тяло, от 3 репери, от които да следим движенията, така че ние ще можем да следим нивата на подземните води, които са основния фактор за изменението на устойчивостта. Ще можем да проследим динамиката на процеса в дълбочина, къде е хлъзгателната повърхнина, а чрез повърхностните репери ще може да проследим движението, за да може след това мероприятията, които, това е изключително важно, тогава, когато имаш тези данни, ефективността на укрепителните мероприятия може да бъде много по-голяма, много по-технически обоснована, за да могат и те да свършат необходимата дейност. На този етап проекта предвижда да се дадат идейни решения и тогава, когато процесите се активизират, тогава когато установиме чрез мониторинга на контролно-измерителните системи, че процесът се активира, могат да бъдат взети съответните мерки за укрепването. Хубавото на свлачищата, ако още можем да говорим за хубаво при свлачищата, е това, че те имат един период на подготовка на свличането. Той е свързан с поява на пукнатини, с първоначални данни в контролно-измерителната система, че процесът започва да се активира. За разлика от срутището, това, срутищата, което каза министър Аврамова,
Мониторинга на срутищата е един от най-сложните мониторинги, които могат да се наблюдават, именно поради това, че той е внезапен процес, той не е свързан с подготвителен етап, там всичко се извършва наведнъж и е много трудно. Аз така ще си позволя, присъствах вчера на съвещанието в Агенция Пътна инфраструктура, където вие виждате в последните няколко дни природните явления и разбира се, така предизвикаха много такива срутища, там активността и бяха набелязани както краткосрочни, така дългосрочни мерки за оценка на риска на откосите по срутищата, да се направят една специална методика, която между другото Министерството на регионалното развитие преди около 6-7 години финансира за оценка на риска на срутищните и свлачищни процеси. Всъщност тази методика като основа я има, тя ще бъде доразработена и ще бъде сведена до възможността на служителите в пътните управления да могат да подават необходимата първична информация, която след това да се обработва от експертите и която да позволява да се прави тази оценка на риска и когато сведе червената лампичка за даден участък, да се вземат превантивни мерки. От Кресна до Сандански има монтирани на няколко места такива табла. Обаче от Сандански до Кулата няма обмислили се варианти там да се поставят. Да, системата, която е изградена, е в този участък, както и вие споменахте. По лот 3.1 на магистралата има изградени контролен пункт, в който се събира информация, който дава информация на информационните табла. Таблата работят. Своевременно подават информация и за мъгла, когато има такава в района. Участъкът, в който е станала катастрофата, е построен в по-ранен етап и в проекта не е предвидено изграждането на такава система, така че там няма такава система. Но Агенция Пътна инфраструктура инвестира в изграждането на такива системи. Предстои изпълнението и на един проект, който е с Държавната агенция за безопасност на движение по пътищата, който ще монтира такава система на автомагистрала Тракия. Така че продължаваме дейностите, всички магистрали и скоростни пътища трябва да имат такива системи. Въпрос на време и средства е поетапно те да бъдат изградени, да дават надежна информация за всички участници в движението. Освен тази система, друга система за известяване или за подпомагане при мъгла, дали ще бъдат правени? Ами аз смятам, че това е една много добра система, която би могла да извести, защото това е със светлинни табла, които трябва да дават цялата информация на пътуващите и това светлинно табло да извести, че ще има, че има мъгла, така че да се намали скоростта. Предвиждаме такива системи и по другите магистрали, както и довършване на системата, която е на магистрала Струма. Така, за изборите, ако позволите, разбира се, можем да обминем. Много упорито се коментира, поне тук за региона, че поне един министър в Сандански избирателен район се оглави листа. При вас как е? Решението за водачите на листите всъщност ще бъде взето от премиера Борисов след периода на номинации, който тече в момента и той е до 8 февруари. Да, премиерът каза вече, че ще разчита на министрите за водачи на листи в тази кампания и в тези избори. Седмина, би го казал. Добре.